Путин си имал личен колектор на фекалиите и на урината му, които събирал в куфар. Охранителят бил специално обучен кадър на Федералната служба за охрана. Винаги бил един от шестимата бодигардове, които ескортирали президента на Русия до туалетната. Събирачът на височайши екскременти бил акредитиран при чуждестранните визити на Путин. Путин се опасява от възможността каквото и да било като информация за здравето му да попадне в ръцете на чуждестранните разузнавателни служби, казва пред Fox News Ребека Кофлер, бивш служител на разузнаването на ДЕА и сегашен президент на консултантска компания. Това звучи като фалшива новина, нали? Но репортаж на известното френско издание Paris Match я потвърждава. Тя свидетелства за болестта на всички диктатори, откакто свят светува с необятната им мания за величие и безумно его. Нарича се страх. Параноичен страх за собствения животец, въпреки безграничната власт, с която разполагат или ме връчена, за да осребряват интересите на шепа не по-малко откачени от алчност, олигарси и плутократи. Затова Путин обитава мрака на строго охранявани пространства, дворци, бункери и кабинети. Допуска до себе си само най-щателно проверени и приближени индивиди. Тях пък използва като трансмисия на заповедите и идиотските си хрумвания надолу по етажите на иерархията, изградена за да го обслужва лично. Чрез нея управляващият змей демонстративно изхвърля върху главите на гражданите изсъхналите си екскременти, пише анализаторът Игор Айхман от алтернативния сайт Главред. А събирачът на фекалии е с по-висок ранг от разни смешници, като депутати или министри. Той е най-съкровено близо до тялото на диктатора и най-вероятният негов наследник. Името му няма значение, твърди Айхман. Затова пък все по-популярен става прякорът на Путин – Лудият Влад. Асоциацията е с граф Влад Цепеш, по-известен като Дракула. Графът-вампир от романа на Брам Стокър е измислен герой, но замъкът на Влад Цепеш съществува. И така легендата за Дракула продължава да напомня за неговата кръвожадност на север от България, близо до Брашов в Румъния. А на изток Лудият Влад в Кремъл събира фекалиите си в куфар. За да тръгне шегата, че именно това е неговият ядрен куфар, с който заплашва Европа, в това число е България. Не е шега обаче, че в София един шоумен, превъплатил се в лидер на партия Има такъв народ, успешно разиграва ролята на по-дребен, но не по-малко опасен политически вампир. И точно като такъв, прежълтял и прегладнял кръвопиец се показа в последното си интервю по Дарик Радио, с което посегна да прегризе гърлото на неопитната и инфантилна промяна в лицето на Кирил Петков, Асен Василев и компания. Изпълзя от мрака, в който се скри, откакто след дълга телевизионна обработка на публиката се изстреля в политиката или беше изстрелян, а на бързо скалъпената му партия седна в парламента. И от тъмното заръмжа срещу всеки опит за изчистване на властта от мафиотски зависимости, напук на антикорупционните си предизборни мантри и бунтовни песни за лапни шараните по площадите. Обкръжил се е с двама-трима приближени, които спускат нареждания надолу към депутатите. Ива Митева, зам-шеф на Народното събрание от ИТН, се изпусна онзи ден по BTV, че някой от тях дългия подложил на детектор на лъжата, за да се убеди във верността им. Това се нарича страх, между прочим. Облечен в милиционерска униформа, много подхожда на местен диктатор. Тези, приближените, изглежда охотно играят ролята на онзи богатир с лайняното куфърче на вожда от Москва. Сред тях блести все повече с усърдието си Тошко Йорданов, но макар и биш сценарист в шоуто на Слави и тартор на парламентарната му група,
Явно не, той е сценаристът на политическия фарс, който разигра Трифонов с внезапното изтегляне на министрите си от кабинета на промяната, скрит зад димката Северна Македония. Можем само да гадаем, кои точно са авторите на погрома срещу сегашната и без друго измъчена коалиция. Показала обаче готовност да ни отърве от корупционните и завоевателни газови мании на кремълския диктатор. Но по съвпадението на интересите им ще ги познаете веднага след призрачното интервю на учиндолския Дракула. ГЕРБ и ДПС скочиха да режат главата на правителството. Глава обърната на Запад. С явната цел да си върнат достъпа до крана на руските парични потоци. Пропутинската възраждане заточи зъби за повече от същото, ако ще е с помощта на руски танкове в центъра на София. Едва ли неколцината депутати, разбунтували се срещу вампирясалия слави, ще успеят да предотвратят кръвожадния замисъл срещу европейското бъдеще на България. А той се готви, той съществува и може да се случи. Освен ако не се намерят и други смелчаци, които да откажат да играят ролята на говновози за нечистотиите на лудия Влад от Москва. Должен бейте за калене плечи. Гарначист, заклинатель говна. Нужен людям бой.